Представям ви един уникален тристаен апартамент, който се намира в идеален център. Апартаментът се състои от, ето вие сами виждате, огромен хол с кухня и трапезария, излъз към тераса, ново строителство, 2016 година, Тухла. Голямо входно антре. Апартаментът разполага с две тоалетни и една баня. За ваше удобство има две спални помещения, като едното може да бъде детска стая, това тук, тъй като тази стая няма тераса, а това тук спалня на възрастните, тъй като към спалнята има излъз към тераса. Апартаментът е страхотен, топъл и на уникална цена 96 квадрата на 1050 евро. Хубавото на този имот е, че е само по шпаковка и замазка. Всеки може да се го направи по собствен вкус.